Ето къде сте били. Здравей и добре дошъл отново. Днес ми се иска просто да седнем и да си поговорим за живота, за личностното развитие, за менталното здраве, за нещата, през които всички минаваме, но рядко говорим открито. Надявам се този разговор не само да бъде приятен, но и да ни остави с нещо полезно. С някоя мисъл, с някое осъзнаване, с нещо, което да вземем със себе си след края на видеото. За мен това също е нещо специално. Винаги съм мечтала да седна пред камера и просто да говоря така. Без роли, без преструвки, без да се опитвам да изглеждам по-интересна отколкото съм. Само един честен разговор. И между другото, ако чуете вятъра, морето или някакъв страничен шум около мен, предварително се извинявам. Избрах да снимам тук, не защото е перфектно, а защото е красиво. Защото има нещо успокояващо във вълните, в небето и в това просто да седнеш за малко и да забавиш темпото. А и честно казано, понякога животът не е тих, понякога има шум, точно както има шум и в главите ни. Но въпреки това можем да отделим няколко минути за нещо смислено. В предишното видео започнахме един разговор, който ме накара да се замисля още повече за нещата, които често пренебрегваме в ежедневието си. И може би истината е, че има още много неща, за които си струва да говорим. Защото понякога едно осъзнаване може да промени повече от десетки съвети. Така че днес просто ще продължим от там, където спряхме. Ще си говорим за здравето, за енергията, психиката и средата, в която живеем. Също и за навиците, които ни изграждат или разрушават. И за това как понякога най-големите промени започват от най-малките решения. Така че вземи си едно кафе, чай или просто се настани удобно и нека започваме. Много лесно е да повярваме, че един витамин, едно хапче или едно изследване ще реши всичките ни проблеми. Но истината е, че човек не е създаден да живее на части. Не сме само тяло, не сме само ум, не сме само емоции, всичко е свързано. Можеш да пиеш витамините си всеки ден, но ако спиш по 4 часа, тялото ти ще страда. Можеш да се храниш добре, но ако постоянно живееш в стрес и напрежение, това също ще се отрази. Можеш да спортуваш, но ако прекарваш цял ден затворен между 4 стени, без слънце и без движение навън, пак ще усетиш липсата. Замислих се и за хората около нас, защото средата има значение, много по-голямо значение, отколкото си мислим. Ако постоянно сме заобиколени от негативност, оплакване, конфликти и напрежение, с времето започваме да носим и това в себе си. Неусетно от другата страна, когато сме около хора, които ни насърчават, които ни изслушват, които ни помагат да растем и ние самите започваме да се променяме. Затова вярвам, че грижата за себе си не е егоизъм. Грижата за себе си е отговорност. Защото как ще дадеш любов, ако си напълно изтощен? Как ще помогнеш на другите, ако самият ти не можеш да си поемеш въздух? Как ще бъдеш светлина, ако собствената ти лампа е без масло? Като християни понякога говорим много за духовния живот, но забравяме, че Бог ни е дал и тяло, за което да се грижим. Да се наспиваме, да се храним добре, да се движим, да почиваме, да прекарваме време в молитва, да намираме тишината сред шума. Защото понякога най-духовното нещо, което можеш да направиш, е просто да си легнеш по-рано, да излезеш на разходка и да благодариш на Бога за още един ден. Не защото това решава всички проблеми, а защото е начало. А всяка промяна започва с малки ежедневни решения. Знаеш ли кое е също така най-странното? Че когато бях най-изморена, аз дори не осъзнавах колко изморена съм. Свикваш да ставаш без енергия, да отлагаш нещата, свикваш да не ти се излиза, свикваш да казваш, утре ще се почувствам по-добре. И един ден това се превръща в новото ти нормално. Аз дълго време си мислех, че просто такъв е характерът ми, че съм по-мързелива, че нямам дисциплина, че нещо не ми достига като човек. Но истината беше съвсем различна.
Тялото ми буквално се опитваше да привлече вниманието ми и когато започнах да се вслушвам в него, осъзнах колко често игнорираме сигналите му. Главоболие, умора, липса на концентрация, раздразнение, тъга, липса на мотивация. Ние често се обвиняваме за тези неща, а понякога организмът просто казва: моля те, помогни ми. Замисли се, кога за последно си седнал на спокойствие без телефон, без музика, без видеа, само ти и мислите ти. На много хора това вече им е трудно и честно казано разбирам ги, защото живеем във време, в което сме постоянно стимулирани, постоянно нещо мига, постоянно нещо звъни, постоянно някой говори, а душата ни има нужда и от тишина. И започнах да си задавам въпроса: колко от решенията ми са мои? Колко от тях са резултат от това, което гледам всеки ден? Защото това, което допускаме до себе си, започва да ни оформя. Ако постоянно гледаш хора, които се оплакват, ще започнеш да се оплакваш и ти. Ако постоянно гледаш негативност, ще започнеш да виждаш света по-негативно. Ако постоянно сравняваш живота си с този на другите, винаги ще ти се струва, че изоставаш. Но когато започнеш да прекарваш време с Бога, започваш да гледаш на живота по различен начин, по-спокойно, по-трезво, по-смирено. И не, това не означава, че проблемите изчезват, не означава, че внезапно всичко става лесно, но означава, че вече не носиш всичко сам. Има още нещо, за което рядко говорим. Ние постоянно търсим голямата промяна, чакаме понеделник, чакаме новия месец, чакаме новата година, чакаме да се почувстваме мотивирани. Но животът не се променя за един ден, променя се в малките решения, които взимаме всеки ден. Решението да си легнеш половин час по-рано, решението да изпиеш една чаша вода повече, решението да излезнеш на разходка, дори когато не ти се излиза, решението да затвориш телефона и да прекараш 10 минути в молитва. Тези неща изглеждат малки, но именно те изграждат живота ни. Понякога си мислим, че за да се промени нещо, трябва да направим огромна крачка, а истината е, че Бог много често работи чрез малките стъпки. И знаеш кое е най-хубавото? Че не е нужно да оправиш целия си живот днес, не е нужно да решиш всички проблеми тази седмица, не е нужно да станеш перфектен човек, защото никой не е. Понякога е достатъчно просто да направиш следващата правилна стъпка, само следващата и след това още една и после още една. Мисля си, че много хора живеят с огромно напрежение, все едно постоянно трябва да доказват нещо на родителите си, на приятелите си, на хората в интернет, на света. Но истината е, че колкото повече пораствам, толкова повече разбирам колко изморително е да живееш за чуждото одобрение, защото винаги ще има някой, който не те разбира, някой, който не е съгласен с теб, някой, който не харесва това, което правиш, и това е нормално. Не всички хора са призовани да вървят с теб, не всички хора ще харесат пътя ти и това не означава, че вървиш в грешната посока, понякога просто означава, че вървиш по своя път. Затова в последно време се опитвам да си задавам един въпрос. Това, което правя, приближава ли ме към човека, който искам да бъда? Приближава ли ме към Бога? Прави ли ме по-добра? Прави ли ме по-благодарна? Прави ли ме по-състрадателна? Защото в края на деня няма да помня колко часа съм прекарала в телефона си, няма да помня колко лайка е събрала някоя публикация, няма да помня алгоритмите, но ще помня хората, разговорите, моментите, уроците и малките чудеса, които съм пропуснала да забележа, защото съм била твърде заета. Може би за това днес искам да ти напомня нещо: забави темпото. Поеми въздух, излез навън, погледни небето, обади се на човек, когото обичаш, благодари на Бога за нещо малко и си спомни, че животът не е състезание, животът е подарък. А понякога най-красивите неща се случват точно в най-обикновените дни. И може би накрая искам да кажа още нещо, което осъзнавам все повече с времето, че много хора искат промяна, но много малко хора са готови да погледнат достатъчно дълбоко в себе си, за да разберат защо правят това, което правят. Искам да те попитам, защо реагираш така? Защо това те наранява толкова силно? Защо приемаш някои неща толкова лично? Защо все избираш едни и същи хора? Защо повтаряш едни и същи модели? Понякога си мислим, че проблемът е навсякъде около нас, в работата, в приятелите, в семейството, в обстоятелствата, но понякога най-честният въпрос е: а какво се случва вътре в мен? Защото не всичко, което носим, е започнало днес. Понякога носим стари рани в нови ситуации, стари страхове в нови взаимоотношения, стари убеждения в нови сезони от живота. И дори не осъзнаваме колко силно ни влияят. Може да казваме, че сме продължили напред, може да казваме, че всичко е наред, но ако една рана не е излекувана, тя често продължава да говори вместо нас. Чрез реакциите ни, чрез решенията ни, чрез начина, по който гледаме на себе си,
И знаеш ли какво? Това не е повод за срам, това е покана за осъзнаване. Защото истинската промяна започва в момента, в който спрем да бягаме от себе си, в момента, в който спрем да обвиняваме всички останали, в момента, в който кажем: добре, нека бъда честен със себе си. Не можем да променим миналото, не можем да изтрием грешките си и не можем да върнем времето назад, но можем да поемем отговорност за човека, който сме днес. И това е една от най-силните форми на свобода. Да спреш да чакаш някой да те поправи, да спреш да чакаш света да се промени, да спреш да чакаш перфектния момент и да решиш: от тук нататък започвам от себе си. Защото никой не може да извърви този път вместо теб. Хората могат да те подкрепят, могат да те насърчат, могат да се молят за теб, но решението да растеш, решението да се промениш, решението да се изправиш срещу истината, това решение винаги ще бъде твое. И може би точно там започва новият живот. Не когато се променят обстоятелствата, а когато се промениш ти. И това беше от мен за днес. Просто исках да си поговорим за едни от най-важните неща в живота, за нещата, които лично мен ме вълнуват, за които мисля и с които понякога самата аз се боря. Не съм човек, който има всички отговори, не съм човек, на когото всичко му е наред и честно казано, това е може би първият път, в който толкова открито споделям в социалните мрежи, че и аз преминавам през трудности, но мисля, че в това има нещо красиво, да бъдеш истински, да признаеш, че не си перфектен, да признаеш, че все още растеш, че все още учиш, че все още откриваш себе си. Аз също съм на този път. Всеки ден се уча да бъда по-добра версия на себе си. Всеки ден се уча да се грижа по-добре за тялото си, за ума си и за душата си. И ако ти също преминаваш през нещо в момента, искам да знаеш, че не си сам. Ако имаш нужда да споделиш нещо, винаги можеш да ми пишеш. Не обещавам, че ще имам всички отговори, но обещавам, че ще отделя време да прочета това, което имаш да кажеш. Благодаря ти, че седна с мен на това кафе. Пази сърцето си, пази ума си и не спирай да растеш. Peace!